Границата по брега на река Марица била маркирана и защитена с друга здрава и силна българска крепост. Тя се издигала на невисок каменен връх край село Маточина, само на 100 метра от съвременната българо-турска граница. Руините й достигат 18 метра височина. Оцеляла до днес е само вътрешната крепост, така наречения донжон. Това било укрепено жилище на командира на крепостта, последното убежище, последното място за съпротива, когато врагът превземел външната крепост. Донжонът представлявал триетажна сграда, в която освен жилищната част имало църква, затвор и склад за оръжие. Изградена от камък, а зидарията му е пресечена за украса от няколко 4-редови тухлени пояса. Крепостната стена по ръба на платото, обграждала площ от няколко декара, е отдавна съборена. Тази яка българска твърдина спирала пътя на нашествениците от юг към България. През 813 година гарнизонът на крепостта, съставен само от българския граничен отряд, съобразно средновековната практика, това са били младежи от околните села, издържал успешно обсадата на огромна византийска армия, събрана с нарочна заповед от всички области на Византийската империя.